успешен кмет на община Габрово, успешен министър, свързано с европейските фондове, успешен водач. Лошо е, че неговите основни опоненти от другите листи просто бягат. Просто не идват и не искат да говорят с него. Томислав Дончев днес има имен ден. Това е един допълнителен повод да го аплодираме. Скъпи приятели, капитана на нашата листа Томислав Дончев. Заповядай, Томи. Уважаеми господин Борисов, господин Юнкер, Ваши превъзходителства, скъпи гости, колеги и приятели! Има нещо отвъд хубавите думи, които бяха казани и ще се кажат. Нещо отвъд клиповете и отвъд плакатите. А това е, че сме заедно. А това ни дава сила и ни задължава. Защото заедно не сме и не може да сме слаби. И заедно никога не губим. Заедно сме, защото споделяме ние и същи цели. Заедно сме, защото заедно сме доказали, че можем. Заедно с нашите приятели и партньори от Европейската народна партия успяхме да съхраним Европа и България по време на кризата и да я изведем по пътя на растежа. Нещо, с което се гордеем. Сега задачата ни не е много по-лека. Сега трябва да ги спасим от популизма и от неверието. Това не е просто задача. Това не е просто цел. Това е дълг. По време на криза слабите и малодушните забравят какво ни крепи. За разлика от тях обаче, ние знаем, че Европа означава високи стандарти в образованието, означава нови инвестиции, означава модерно земеделие. Наред с това означава работеща съдебна система, означава повече демокрация, означава спазването на гражданските права. В тези ни усилия Европа е партньор и помощник, а не просто строг учител. Не само знаем, но сме и категорични, че днес ние трябва да създаваме богатство, а не дългове. Преди 5 години, още преди тази зала да беше построена, ние бяхме ентусиазирани и изпълнени с вяра. И това даде резултат във всичко, което успяхме да направим след това. Преди 1 година бяхме омерзени. След това, с основание или не, бяхме смирени. Това свърши. И а някой отвъд тази зала не е чул, нека да повторя. Свърши! Свърши! Сега не е време нито за омерзение, нито за смирение. Сега е време да бъдем разумни и да бъдем силни. Разумни, защото все някой трябва да остане разумен. И силни, защото целта не е партийна победа. Не е просто нашата победа. Целта е България и целта е Европа. И в името на тази цел място за слабост няма. Убеден съм, че имаме силата да водим към победа. Но и най-големия експерт е безполезен, ако никой не му вярва. И най-силният лидер не би завел никого никъде, ако никой не върви след него. Затова имам нужда от вас. Имаме нужда от вас. Не само от вашите аплодисменти, не само от вашия глас, не само от вашия съвет, въпроси и дори критика. Имаме нужда от вашата убеденост и от вашето доверие. И един въпрос, на който тук всички знаем отговора.
но съм длъжен да го задам за всички, които не са тук днес. Защо ние? Защо България ще избере нас? Първо, защото избрахме да бъдем себе си във времена, когато е много трудно да бъдеш себе си. Второ, защото избрахме не лесните пътища, а правилните. Защото избрахме да сме отговорни не само пред хората, не само пред предишните поколения, а и пред бъдещите. И да не ограбваме тяхното бъдеще за сметка на нашето настояще. Защото сме доказали, че можем да вървим напред, че се случва да падаме, но винаги ставаме, дори когато боли и дори когато има рани. И най-вече, защото ние вярваме в хората. И те вярват в нас. И те вярват в нас. Това е отговорност, това е връзка, която не може да бъде прекъсната на никаква цена. А кои сме ние? Ние сме отбор от професионалисти. Доказали сме, че можем и знаем, че България няма време за губене. Благодаря.